Господин Хаджиянев, вече една година заемате председателското място в Общински съвет Бургас. С какви предизвикателства се спускате в тази година? Мисля, че мина една успешна година. Една успешна година, където Общинския съвет работи доста конструктивно. Групата на ГЕРБ, която е от 19 общински съветници, е най-голямата група в Общинския съвет и поради тази причина лидираше голяма част от процесите в Общинския съвет, като разбира се колаборираше и аз бих казал твърде успешно с останалите групи в Общинския съвет. Всички ние бяхме обединени в изпълнение на програмата на господин Николов. Предизборната програма, която беше свързана с изграждане на значителен брой и много важни инфраструктури проекти. Детската болница, обхода към Меден рудник, студентското градче. Инициативи, които бяха стартирани и се развиват успешно. Какви бяха предизвикателствата? Аз за пръв път съм в Общинския съвет, но имам доста дълъг и се надявам ползотворен управленски опит, което ми даде възможност да въведа и да надградя някои добри практики в работата на Общинския съвет. Като начало приехме нов правилник, където една комисия от експерти от Общинския съвет, юристи и общински съветници с опит създадахме един добър правилник, който да урежда работата на Общинския съвет, взаимодействието му с общинската администрация и с гражданите на Бургас. Създадаха се 18 постоянни комисии, като при конституирането им не бе робувано на един строг партиен признак. Напротив, в дух на разбирателство и като се оценяваше и личната експертиза, възможности и желание на всеки един общински съветник. Смея да кажа, че с помощта на, разбира се, на господин Николов и на всички общински съветници, ние създадахме един модел за работа на Общинския съвет, който смело мога да нарека модел Бургас, където общински съветници от различни политически сили, обединени в желанието да подобрят живота на град Бургас, обединени около добрите и ползотворни идеи на господин Николов, вървят напред. Вие знаете, че докато страната се тресеше дори от невъзможност да бъдат избрани и председатели на общинските съвети, при нас още в началото на първото заседание всички органи бяха конституирани и смея да кажа с консенсус, което е един безспорен успех. Това показва и една зрялост на общинските съветници и на политическите сили, които са ги излъчили. Освен постоянните комисии, бяха налице и множество други комисии, които ние наричаме подведомствени, защото те са конституирани на база някакъв нормативен акт или правилник или общ административен акт. Те също имат своето значение. Там също бе използвана не партийното разпределение, а разпределението относно възможностите и експертизата на всеки общински съветник. Бе влян нов живот в едни специализирани органи към Общинския съвет. Това е наблюдателната комисия,
която един много авторитетен орган, която следи местата за лишаване за свобода, подпомага ресоциализацията на лицата, които го напускат, подпомага културно-ласовата програма в местата за лишаване на свобода и смея да кажа, тук трябва да изтъкна ролята на председателя на наблюдателната комисия. Това е на господин Васил Загорчев, общински съветник от групата на ГЕРБ, който се справя много добре. Негови инициативи са оценени много високо, както от ръководството на местата за лишаване на свобода, така и от централната власт. Какво се случи през тази година? Започна се една постоянна работа по нормативните актове и общите административни актове. Много от актовете не бяха редактирани, не бяха променени от доста години, а общественият живот е динамичен и би трябвало нормативните актове да следват правилата на обществения живот. Имаме много силен юридически екип. Това трябва да се похваля. Сега, разбира се, аз ще спомена колегите от ГЕРБ, от групата на ГЕРБ, но и другите колеги от другите парламентарни групи също дават своя принос. Като начало ще спомена адвокат Иво Баев, много известен, много авторитетен адвокат с близо 40 годишна практика, който така, освен като доен в юридическото съсловие, е и граждански отговорен човек. Човек, който не щади своите усилия в работата като председател на правната комисия и в изработването и подпомагането на всички нормативни и общи административни актове на Общинския съвет. Друг, който трябва да спомена от правната комисия, това е адвокат Елена Кокаларова. Тя е нов общински съветник, невероятно попадение, едно чудесно съчетание на експертиза, трудолюбие и всеотдайност. Гордея се, че тя е в нашия общински съвет. Тя със своята неизчерпаема енергия взема активно участие и подпомага колегите в другите постоянни комисии, които подготвят техните актове и становища. Тази симбиоза, тая взаимопомощ между комисиите е едно от новите неща, които се надявам не само да затвърдим, а и да надградим. Отбелязвам и работата на господин Георги Дракалиев, който е, може би, един от най-опитните общински съветници. Той е така паметта, защото всеки нормативен акт, освен неговата буква, има и дух. И е много важно, когато се редактира или се прави нов, да се вземе и се отчете как е бил създаден, какви са били мотивите, било то написани, било то неписани мотиви около създаване на акта. Това са важни неща, за да могат да бъдат оценени и съответно при необходимост ревизирани.